навреди. Или ще помогне, няма да ти навреди. На мен ми казаят за язмата да ям Булавинката. Да. Защото ще лежиш. И бали го там, ама толкова маличката му Да, ама аз съм яла голоко. Аз тук като се справя мамичката му не вътрешава. Ама аз съм яла голоко. Баща ти много зор виждаш и Не много са ли лице. сказали, че това се сварил, типа Ти жив. помниш ли? Жив? Жив заради смуста. Аз сме... Еми, какво? Това е лековито. Смуста А сега има снус качество. Помниш ли? Ти като Помниш ли? Да, сълзи от охлюви. Написан. Сълзи от охлюви. Ще ли събираш? А иначе съм ял охлюви така. Как ги събраха, не знам. Ама сварели, така направили, да. Ама то жив не има него, дама махнена го гледам и Добре, айде обяснете ми. Преди 5 години аз мръвки ядох ли? Яла ли съм? Де ще бе? Сега що ли ще ви да мръвки? Сега ви дете Това от лиготии. Не, Не, това от лиготии, бе. Ние яде мръвки, да. Това от лиготии, бе. как ти идеш, бе? Не ям мръвки. И да в манчета да ми попадне, аз си хапвам другото. Те мръвка с още не ми е не сладка. гледам. Образелито и мръвки на куче. Аз съм яла. Подагра като мен. Не знам, бе, хора, не мога да ви обясня. Както искам да му обясня, И аз мога да не пия. знам защо не мога да го пия това нещо. Аз без мръвка не мога да седна за ям. Ма Да, преди ма- съм яла и пилешко, свинско, агнешко, всичко ям. Тя Но отида. не съм от... не Сега съм- на колко години си? 45. Много Много сме. За 40 бях, за 40 бях, когато се разболях. Не, аз го... Сега просто, като го видя, не е моето. По-добре да го остава, отколкото го Идва един лапна. момент, когато не досадя. Бе, не бе, що нямат към момент, нали ми се е Това от ял. лиготии ли? И аз така по едно време. Това от лиготии ли, Коце, според теб? Отивам си взимам сирене, яйца. Абе, мръвка не Такова. Луканка. Да. Луканка, салам не. Луканка, да. Друго пак местно. Не, няма да ме съблазни, няма ако да има, няма да е хапна. Но да, сега, ако е пилешка хапка, мога да си взема, да ме съблазни да си взема. Ама Що ще мало изде иде? една-две. Да, Шкамали кашкавала, идемо. той е съвсем други такова. Но мръвката, не знам, агнешко, мога да... много го обичам. На Великден слагам си, чопкам, пусно ми е, обаче обирам си другото, кръвката остава. А го обичам. Това какво е? Това не е ли организма това, че го искат? Организма това. Иначе Не е има слаба. всичко. Не, аз сега съм по-слаба, бях много по-дебелка. Аз съм много по-добре. Ви преди няколко месеца. Аз сигурно съм бил в Германия. Не знам дали вчера съм видяла. Ти не си разбрал, бе. В къде си, да. Значи не си барал, то не си разбрал. Лоша работа, бе. Докато човек, специално за той, докато не го изпита, не може да го разбере. Ти по тези начин не си го знаеш как се ги държи. Не, то да, аз си го знам, аз на него 5 години не мога да му го обясня, че това не е прищявка. Това не е прищявка. Отиваме на Виж сега, той те Белинград. разбира Първата правилно, година. обаче ти казва, че Има си въпреки човек, всичко, които каквото не ти са са наложително, става въпрос за здравето ти. Искаш, не искаш, ще си, не ще го глътнеш. Трябва да се Да. знае. Обаче така е. А ти от друга гледна точка си правил за себе си, че казваш, но това е вече да ти кажа вътрешно психически наглас. Не е до организма това. Но организма ще яде това, което ти му предложиш. И организма ще приеме това, което ти му предложиш. Било ракия, било вино, било вода. Да, Това ще добре. приеме. А организма под ти му подадеш. Добре, аз Ама го всяко се пия. налага. Обаче ти това ти е вътрешно нагласа. Аз И когато това ги даже пих и тия миризмата, билки, съм пила което ракия. казваш, Съм миризмата опитвал. също. Тя те Всичко. отблъсква, но че Това е отвратително, да, бе. Да, и Да, съм Мириса, започвала да, да само само не е да Аз съм... го Абсолютно